част от брането на ягодите ни. Ето едната. Тук са две. Ето тук още една. Ето тук още една. И тук от тази страна има. Да. То. Нека и той да помогне. Тази не става. Не е готово още. Да. И тази не е готова. Други няма. Ето тук тази. Пример тази. Тази. И пропусна, тя не е готова. Ето тук една малко не се виждам. И е така, ще ви слади, ще я покажа. Съчем се пече. Ето тук още една.